Сега насочвам вниманието ви към един сериозен проблем. Децата с тежки диагнози и хората с увреждания във Велико Търново има решение. Ще получат нова възможност да се снабдят с популярната услуга личен асистент. Сега към тази услуга вече са добавени и нови, и това стана благодарение на европейски средства по схемата Независим живот. Неда Атанасова е на 91 години. Живее сама. Рано загубила съпруга и едната си дъщеря. Не може да се справя без чужда помощ. 3 операции са ми правени на гръбначния стълб, защото получих препъзване на двустранно. И не можех да ставам, не мога да ходя и се наложи да ме оперират. 2006 първия път. И от тогава имах и личен асистент. Осигуряването на частен личен асистент обаче излиза доста скъпо и често близките на възрастната жена изпитвали сериозни трудности. Съдбата й се усмихва през септември миналата година, когато е одобрена по социалната програма. Така се запознава с личния си асистент Нели Симеонова и от тогава двете са неразделни. Деня ни започва в 8 часа. Правиме личен тоалет, започвам почистване основно навсякъде. След това пазаруване, аптека, подготовка на обяда. Смятам, че тези програми са от голяма помощ. Много болни хора, като нея, има, които са и самотно живеещи, нали, имат нуждата да бъдат обгрижвани от асистент. Много добре се грижи. Всяка секунда няма нещо, което да имам нужда, тя да не ми помогне. Много голяма помощ и ще бъда много доволна, ако продължи пак. Защото аз не мога без човек. Лични асистенти имат и 14 деца в община Велико Търново. 12-годишният Радослав Борисов е един от тях. По рождение момчето страда от заболяване на мускулите, а по социалния проект като асистент е наета неговата майка Светла Цанева. Това е шанс и за двамата. Програмата им дава спокойствие. Сутрин ставаме, почваме първо да се обличаме. Тоалети, после гимнастики правиме, после започваме да се занимаваме с него, да учиме. Чисти, готви, пере, помагаме да уча и понякога рисувам. Сега съм в 6-ти клас и учим човек и природа, история, география, математика, български, литература. В момента заболяването на Радослав е овладяно, тъй като от 2013 година семейството пътува за лечение в Израел. Светла Цанева споделя, че програмата й позволява да не се отделя от сина си, който има нужда от непрекъснати грижи и подкрепа. Аз от 2010 година, когато минахме първия телк на детето, от тогава съм му личен асистент. Разбира се, че в помощ, значи аз ако не съм му личен асистент да вземам допълнително още пари, той е на 185 лева пенсия. А лекарства, дрехи, сега той, че не ходи на училище, да, ама нали в къщи учи, нали, иска и да яде, иска и да се облича. Зад възможността, която 12-годишния Радослав и 91-годишната Неда Атанасова получават, стои трудът на много експерти и социални работници. През февруари приключва 13-месечния проект по схема Нови алтернативи в Велико Търново. Социалната услуга личен асистент е предоставяна 10 месеца. Личните асистенти са по 7 часа, защото те са на намален работен ден, съгласно наредбата за работа при специфични условия на труд. Неминуемо резултатите за потребяващите услугата лица с увреждания, включително и децата, са много добри, защото няма по-добро от това да бъдеш подкрепен в домашна среда. От юни проектните дейности в община Велико Търново продължават по новата схема Независим живот. Така, благодарение на тази възможност, още 75 лица с увреждания от Велико Търново и над 14 000 в цялата страна ще получат индивидуална социална и здравна помощ, за да се чувстват по-способни и по-пълноценни да се справят със своите ежедневни предизвикателства.